Хора, аз съм Ицо и днес ще снимаме един епизод, който ще бъде кандидатура за един сървър, който се нарича Mega Survival. Това е сървъра на MegaBG, аз съм казвам Христо и съм на 14 години от Панагюрище. Не знам дали ги искат тия работи, да, ще снимам в сървъра и нека да покажа кандидатурата. Тук има някакви фонтанчета, някакви работи. Тук едно корабче и къщи разни. Пазар е тук. Всякакви къщи има. Тук има едно подлеще, през което като мине и се стига до таунхола. Това е таунхола. Той не е довършен отвътре, но даже има овца отгоре. Не е довършен, но мързеше ме и така. Тук има една стара изоставена къща. Тук мислех да сложа портал, но нямах място и не сложих. Това е едно селце, в което тук е площада и няма нищо в него. Общо взето са само къщички, които не е слагано нищо в тях. Една горичка тук и някаква изоставена кула в гората. Сега ще влезнем през таунхола да видим какво има. Нали, какво съм построил. Ето тук не съм довършил, защото от тази страна е така, а от другата е така шарката. И пак щупих нещо. Някой ми спами в Steam. И тук е тераската, от която съм вижда целия град. Това е пекарната. И така. Значи това беше от кандидатурата. Дано да ме приемат. Ако ме приемат, пак казвам, ще снимам в сървъра. Ще има поне по 2 епизода на седмица. Или по един. Ще видим. Аз бях Ицо и до скоро.